Здравейте на всички! Практика за изчистване от страхове. Взимате един бял лист и на него написвате всичките си осъзнати страхове. Отивате до реката и го изхвърляте с намерение водата да измие всички страхове от вас. Знаете колко е мощно и силно намерението. Така че освобождавайте и пускайте, днес е и край на месец и нека утре новия месец ни донесе много щастие, много любов, много късмет, много изобилие, много благодат. Но е време днес да пуснем старото. Стари взаимоотношения, страхове, ограничаващи вярвания. Пишем на един лист и пускаме по реката. Прекрасна и благословена вечер от мен!